И здравейте, YouTube, аз съм Флори и тук е с мен Декраев и да, това. Значи това е първият клип в новия ни канал. For the Crafts Calendars. И значи това ще бъде инфо за трапти, нали, това ще е голямо инфо, пак нали, другите инфо ще са нали, по-малки клипове, нали, да, но защото сега трябва доста да наваксаме. И да, значи това е новия сайт на Calendars, който е на Calendars Trap Team. Тук, нали, като натиснете този надпис Pre-Order, нали, може да си поръчате играта. Тук може да си го настроите на различни езици да е сайта. Не мисля, че ви интересува, но ето. Тук има трейлър на играта. Нали, няма да го пускам, това е почти 5 минути. Тук, нали, Two Ways to Play, нали, са от играчки към да ги направите живи в играта и с още от живи в играта да ги направят на играчки, така да кажем. И тук има снимка с трапа на Каос и снапшот, както е сложен на това. Снапшот е по принцип главният трап тим и главният трап мастер и така нататък. Тук са всички нови скалендъри, освен Wildfire и Funny Bone, които нали, после ще ви покажа в Google, в изображения. Значи, тая е Gear Shift, от нали, главният трап мастер на Tech Element. И, нали, всички трап мастери нали, имат такова оръжие нали, от кристали. И значи, това е Gear Shift. И, значи, тук пише и неща, All Gear-та, пише силата, което е странно, защото е само 150. Нали, бързина, късмет, армор и сила. Торч е нормална от огнения елемент. Ето как изглежда. Fire Did Up, Electricity. Crypt King е Trap Master, главният на Undead. На той има огромен черен кристален меч. И, значи, там е I've got the edge. И ето му силите. Следващия е... Кори? Само после да те питам, нали знаеш в кой срок да гледаш? Да. Нали, следващия е нормален нали, от Tech Element, Chopper, който... всъщност в сайта има всички освен Ghost, Jawbreaker, Wildfire и Funny Bone. Нали, ще му и Dynamite, така силите, Low Up е Trap Master нали, с кристални чукове, главния на Earth Element, Hammer It Home, ето му силите, и Food Fight нали, от Life, той стреля с домати, е нормален, Eat This, ето му силите и първият въобще герой в Trap Team, Snapshot, който е, нали, разбира се, че е Trap Master с две в едно оръжие, меч и лък, нали, кристална, и той е крокодил, Croc and Troll, и да, тук има сега снимки, 4 снимки в играта, които са още първите снимки, т.е. не слагат нови. Ето, нали, това е кораба на Каос. Това е стартер пака, нали, ето, нали, по принцип после ще ви покажа снимка на истинския стартер пак, това просто не е нещо като да. Нали, ще има видеоиграта, новия портал, тия два трапа на Chill Bill и на Chompy Mage, по принцип трябва да се трапа с тях, но нали, може вече броколи гай да трапнеш. Броколи не е любим. Значи героите са нали, Snapshot и Food Fight, картите и стикерите им и нали, плаката. И да, тук е начин да си го поръчате. Цъкате държавата, от която искате, само да няма България, да кажем искате от Америка. И тук магазин, значи магазин, който да го поръчате, да кажем Търъс, нали главния, и Pre-Order Now. И така може, нали, от този ръст, нали, да си вземете Legendary Treasure, като си поръчате Trap Team и като я вземете на 5 октомври, нали, в Америка, тя не ще излиза на 10 в Европа, може да получите, не знам дали само в този ръст или и в другите магазини, и в другите държави, които продават Calendars, печелите кутия на Calendars Spyro Adventure за герои, серия 2 Gilgrant, кръша наличането на Earth Element, и Adventure пака на Spyro Adventure с Terrafin и Ionia кораб. И нали тук... Абе ти малко се представяш, нали цялото инфо общо ще бъде в канала? Да, това нали. Това е за канала. Ето, нали, тук за различните конзоли има да се поръчате и Gearshift, нали, е единствената фигурка, нали, в Trap Team, която можете да поръчате от сега.
Ти направо обясни каква е цялата игра. Сега, да отидем в Google за повече на рисунки. Значи, Съжалявам, от малко се чува, ма играя Quick с... Не се чува. Аз играя с Pop. Значи това е Chompy Mage, нали? Ето това е Chompy Mage. Ето тук има някакви снимки от играта. Ето го Funny Bone. Ето този, да. Смешен. Ето това златния лъв е Wildfire. Точно ли го видяхте? Това е с музика. Отсили го този! Гледай го! Гледай го, не мой! Как го отсили? То с хакер. Това е един нов бос, нали, пайнята. Говори сам за себе си. И Wolfgang, нали, той го има в трейлера, но сега са го направили в играта. Стига, къде тос? Нали, Wolfgang стреля с музика. Отнема по 400. Пайнята, нали, удара с безалка и пускат такова. Видите някаква нова снимка на Gearshift. Това е A3 Real Chill Shredder, който, нали, можете да купите, който смисъл може да го вземете безплатно, ако сте известен и отидете до Los Angeles, до сградата на Activision, за да играете демо на Trap Team и да накрая да се вземете това безплатно. Да, но спък само пиво. Другия начин на тебе трябва пак да отидете в Америка, но струва супер много пари. И ето я истинската кутия на Trap Team, как ще изглежда играта. Това по принцип ще е, нали, оригиналната кутия. Това е Jailbreaker, но после ще ви покажа по-хубава снимка. Аз знам един, който може да играе. Знака. Не, трябва да е известен и да снима на Skylanders. И разбира се в Америка. Не смисъл, иначе как ще разберат? Ще премерите в Америка и ще снимем един на Skylanders. Това е Rage Mage, нали, той е Трокмендър в старите Skylanders се казва. Но, нали, сега се казва Rage Mage, може да го трапнете. Това е, нали, да. Това е една малка птичинка от Air елемент, която всъщност е доста силна. Елемент! Това е 3DS стартер пака с Густо и Mini 3 Rex. Аз това са пак поступах. Кажете, че не мога да се направи екрана малък. Това е фигурката на Crypt King. Той е моят бест Skylander. Не може да гледате интро, да не за по... Как не получи после? Сега да ви покажа... Не. Значи, това е Густо, нали, той трябва мастър на Air, главният трябва да е. И това е някаква нов герой от Magic, която е женски нормален. И това е Jailbreaker, той изглежда някакъв тъп, но е много силен. Море. И е Trap Master. Това е серия 4 Gilbrand, където всъщност е Sidekick. Ако знаете какво е Sidekick, и да откъде, че са някои абсурдни снимки. Това е трапа на Real Chill Shredder, на E3 Real Chill Shredder. И сега, да отидем в YouTube за следващата информация. Аре, почваме напред. Сега, значи, ако се интересувате от Skylanders, въпреки че знам няма да има такива освен аз да играя в България. Нали, може да посетите канала на Skylanders Boys and Girl или Family Gamer TV или нашите канали, тук, нали, качват най-новата информация и качват, нали, най-новата информация и, нали, някои неща, които малко хора ги знаят за тях. Нали, тук мое... То се хакер 100%. И тук, нали, е новия град, нали, в новия град ще може да играете на Skystones от Giants. Много по-голям, огромен град, нали, феята ще ви апдейтва апгрейдите, като в Giants. Има, нали, Academy Hub World се казва, нали, не е от първа като в Slug Force. И да, нали, това е академия, нали, да кажем за Skylanders, нали, не ви учат нищо. И има Villain Vault, което е най-хубаво, в смисъл, може да не
вече съм направил, нали, да не трапвате, на смисъл всеки вилан да е задължително да трапнеш, в смисъл може да натиснеш кръга или Б, нали, зависи Xbox и PlayStation. И на Wii не знам точно кое трябва да натиснеш, за да не трапвате, да кажем ако нямате трапа или просто не искате да трапвате, което е малко странно, ако имате трапа, ако не искате. И тия, които не сте ги таковали, да кажем, когато вземете трапа, отивате при този Вилан Голд и там, нали, ви показват тия, които не сте трапнали. И, да, нали, и в този канал, нали, до 10 октомври, или максимум до 15, ще има само клипове за инфо за Skylanders Trap Team и още не се сещам дали ще има други, до максимум 15 октомври. Да, и на максимум до 15, нали, от рамките на 10 до 15 ще качвам бобни на Trap Team, а да края не го знам точно кога, след 2 седмици. След около 2 седмици. И, да, и... да, забравих да ви покажа, то го имаше на снимка, но забравих да ви покажа. Не в сайта, тука. Сега просто ако... слава богу. Викам да не ми е минало времето на клипа, че да съм се справил. Да не забравяш да дойдеш в геймса. Да. Не видят сървър, в спина. Да. Значи... Ако искаш докато играеш това? Да, само трябва да покажа оная бомба, огнената от Trap Team. Той папа, нещо малко се ядоса, че го бих. Тя ми напочва да изсъга. Всъщност ли изсъга и имало... И значи не мога да намеря оня Grey Knit. И да, нали сега ще ви покажа скина на The Cry в изненада. 3, 2, ето е откранал някакво име. 3, 2, 1! Бум! Край! Не, ти беше с скина с Skylanders, но хората не могат да рисуват Skylanders в Minecraft. Аз съм платил. И ева, да намери камерата в по-хубаво. Да, стои на едно място. Да дава такова на всички страни. Той не знам какво е някакъв скелет. Пък той е... Има някакъв подпълен скелет. Той е тук нещо... Крадец. Да, и значи този клип ще бъде качен в Skylanders канала и до